Здравейте, YouTube приятели! И днес ще снимам чат с кучето. В описанието долу, казвам го в началото на клипа, ще го кажа и в края, ще има линк към сайта за кучето. Така, Майнкрафт маниак. Кучето иска да избяга от Майнкрафт, но нали е бот, няма къде. И какво ме бърка? И какво ме бърка? Ме бърка това. Ми нищо. Тогава хвани друга тема. Подхвани, не отхвани. Подхвани. Не подвани, подхвани! О, мишката, клавиатурата ми е много гадна, съжалявам. Тогава подхвани друга тема. Пак съм гладен. Ти кога си бил преди? Така, започваш да ме опознаваш. Тогава браво на мен. На теб не схващам. Нали каза, че започвам да те опознавам. Интересно ми е да видя как ще стана. Нали той казва, че вече стана. Нали вече стана. Да, много тъпо това куче. Какво да му пиша? Измислих един въпрос. Добре. Ще го питам дали ходи на училище. Ходиш ли на училище? Не. На колко си години? 3. Тогава как можеш да пишеш? Тогава нищо. Много тъпо това куче. Хора, аз ще го зарязвам вече. Чао ще му пиша. Чао. Айде, чао. Това беше. В края, в описанието ми предвид на клипа, ще има сайта, към който може да се пишете с кучето.
Кучето е много тъпо, пак ви казвам. Евентуално, ако има втори епизод, на този клип няма да му пиша първи епизод, защото не знам дали ще имам втори. Евентуално, ако има, ще му пиша втори епизод на него, ако има. Но, ако коментирате нещо, ако са много коментарите, ще подбера най-хубавият от тях, най-много, които ми харесват. И ще питам това кучето. Коментарите да са свързани с какво да питам кучето, моля ви. Дайте палче нагоре и се абонирайте за мен. Аз ще ви казвам чао и се наслаждавайте на другите YouTube клипи.